Лятото е времето на музикалните фестивали, докато София се тресе, знаете, от хеви метал в събота и неделя. На Рила слушат електронна музика и танцуват. В местността Кирилова поляна до Рилския манастир в четвъртък, петък и събота се проведе Рила Open Air. Не знам дали това се харесва на монасите, но със сигурност на младежите много повече. Карина Караниотова с маратонки на Рила Open Air, за да ви разкаже тази музикална история. Кирилова или Партизанска поляна е на 5 км след Рилския манастир. Любителите на природата и чистия въздух още в петък бяха разпънали палатките си в прохладни сенчести кътчета за къмпингуване. Посреща ни Боян Джоргов. Той работи в сферата на информационните технологии и за втора година посещава Рила Open Air. Фестивалът съвпада с рождения му ден и защото мястото и музиката му допадат, е решил и тази година да го празнува на открито. Ми харесва ми първо, че е на високо планината в гората. Това много добре отсява хората, които идват на фестивала. Но това е много важно за мен, хората, де че дойдат тук. И какво да ми харесва? През деня ходиме на разходки, правим си барбекю, рекичка, планина. Аз като отида се забавлявам, предпочитам да има музика, танци, приказки с приятели, пиване. Какво пиване? Днес сме на водка с кола. Рила Open Air е за всички, които обичат електронната музика и природата. Фестивала е напълно безплатен, но ако искате да се присъедините, все пак трябва да спазвате някои правила. Трите основни гласят: уважавай природата, уважавай себе си и уважавай другите. В петъчната вечер партито тъкмо набираше сила, а организаторите се надяваха на другия ден да дойдат още хора. Идеята е отдавна организираме такива мероприятия и идеята така се роди. В смисъл, тук за Рила за първ път пускаме и е яко. Какво ти е отношението към планината? Много добре, много еко, всичко е от екоматериали направено. Абсолютно всичко е фри, защото по другите мероприятия има абсурдни входове, които са по 50 лева, примерно. И човек, за да стигне до там, трябва да плати 20 лева пътни, отделно 50 лева вход. Това става доста пари. В момента хората не са толкова платежоспособни. Но все пак, когато там канят някой гост диджей... Ама не е нужда да каниш гост диджей, за да има качествена музика. Има 25 диджея, които са дошли абсолютно фри само заради мероприятието, заради фестивала, да е хубава музика, хубави хора. Стиловете, които диджеите пускат на Рила Open Air, са хаус, тех хаус, дип хаус и въобще всички разновидности на хауса. Феновете на електронното звучене разпускаха и се забавляваха на чист въздух сред природа. Танцуваме, пиеме умерено, забавляваме се, топлиме се, обичаме се както трябва. Обичам да танцувам на електронна музика. Харесва ми самото чувство, което носи. Средата е доста приятелска, направено е много уютно, музиката е приятна. Обичаш планината? Абсолютно. Защо? Ами не знам. Е така, защото е зелено, хубаво, приятно, хладно. По принцип тук всичко има подсигурено, така че по принцип човек ако намери нещо кусури, той винаги може да си намери кусури. Интересното на феста е, че около сцената имаше специална декорация, изцяло изработена от екоматериали. Мебели и барове от картон красяха пространството. Те са дело на Кристиан Ейп. Специално за събитието имаше и изложба на лампи, ръчно изработени от пластмасови бутилки и отпадъчни материали. Идеята е на графичния дизайнер Димо Иванов, който акцентира върху разделното изхвърляне на отпадъците и редуциране влиянието на човека върху околната среда.